президентът умишлено тупа топката за третия мандат. Няма да насроча избори януари и февруари. Остри реплики по време на разговорите между Румен Радев и Демократична България. Господин президент, мисля, че сме на консултация за съставяне на правителство. Кохортата около мен, говоря тези хора, които се ангажират с националната сигурност, всички са завършили американски академии. Аз две даже, тактическа и стратегическа. А кохортата, вашата кохорта, която са ви експерти, така наречени по военна сигурност, са завършили съветски академии. Лукойл вече ще плаща данъци в България. Компанията прехвърля у нас цялата си икономическа дейност. Разчетите, които направихме, показват, че след прилагане на регламента за изземване на свръхпечалбите и нашите законодателни промени, които сме предложили в Народното събрание, може да разчитаме тази година на приходи в бюджета в хазната в размер на 100 милиона от Лукойл. До година при запазване на сегашната ситуация може да разчитаме на около 700 милиона лева, които да постъпят в бюджета. Как ще се отрази това на цените на горивата? Спасеният Александър вече се храни. Изведен е от реанимация и е настанен с баща си в стая. Той вече почва да говори. Казва тате, баба, казва супата, банан, баница. Всичко почва да иска. Вече гледам, че е така по-жизнен. Космическия кораб Орион достигна Луната. Капсулата преминава на едва 130 км над повърхността на спътника. Добър вечер, започва централната емисия новини. Аз съм Асен Манасиев. 49 дни след предсрочните избори президентът официално обяви, ще продължи да бави конституционната процедура. Румен Радев беше категоричен, нови избори ще има най-рано през март. За целта няма да бърза с връчването на мандатите, като ще остави третия за другата година. Плановете на държавния глава станаха ясни по време на консултациите му с шестите на изборите – Демократична България. Тонът между двете страни бързо се втвърди и последва спор пред медиите за оръжието за Украйна и конкретни кадрови решения. Размениха се реплики и за това кой е завършил американски академии и кой съветски. Стъпка преди финала на консултациите президентът обяви. Избори ще има най-рано март, ако се стигне до тях. Няма да насроча избори януари и февруари. И ако с първите два мандата не се сформира правителство, връчването на третия ще изчака до следващата година. Шансовете за ново правителство обаче намаляват още повече след скандалите за хартиената бюлетина, отчете президента. Седя с загриженост това, което се случва през последните дни в българския парламент. Не това очакват българските граждани. Измененията в изборния кодекс, които бяха лансирани, и не просто тяхното съдържание, а начинът, по който мнозинството от три политически сили веднага започна да се държи, арогантно, брутално, нарушавайки процедурни правила, показа, че, така да се каже, за съжаление, не са извлечени уроците. До изясняването на тези позиции на президента се стигна след като с Демократична България си размениха остри реплики по няколко теми, като оръжията за Украйна. Аз като военен съм крайно критичен към вашите призиви да се разоръжим по време на война, преди да сме доставили и освоили нови образци, техника и въоръжение. Вие месеци наред твърдите, че подобно решение ще ни вкара война, едва ли не директно. Не считате ли, че ако имате такава информация за това, че ни вкара война, трябваше да свикате консултативен съвет по национална сигурност? Аз съм направил до момента 4 консултативни съвета за национална сигурност. Националната сигурност изисква изключително отговорно отношение. Тя не търпи аматьорски интерпретации. Президентът цитира и два поста на Ивайло Мирчев от Демократична България, в които призовава служебното правителство да предостави самолетите ни МиГ-29 и Су-25 на Украйна, а Нидерландия щяла да ни, цитирам, подари самолети F-16. Трудно ми е да се представя, че български народен представител може да роди подобни мисли, но те обясняват защо доверието в институциите се срива. Ако
очаквах да коментираме фейсбук постове и ние можехме да бъдем подготвени. Размяната на реплики продължи и с припомняне на позицията на Радев за Крим. България нямаше ясна позиция по отношение на Крим, за съжаление. Благодарение на вас. Крим е руски е една фраза, която тежи. Анексацията на Крим е в нарушение на международното право. Но откъде излетат руските ракети в момента? Откъде излетат руските самолети? Ми, да, за съжаление, излетат от Крим. Нападки имаше и заради персоналния състав на служебния кабинет и по-конкретно министъра на енергетиката Росен Христов. Чиято оставка сме искали, продължаваме да искаме, защото смятаме, че е доста неадекватен. Можем да посветим още едни консултации на тази тема. Преди медиите да бъдат помолени да напуснат срещата, Радев защити своето обкръжение. Кохортата около мен, говоря тези хора, които се ангажират с националната сигурност, всички са завършили американски академии. Вашата кохорта, която са ви експерти, така наречени по военна сигурност, са завършили съветски академии. Огледайте се, вижте я. След повече от час разговори от Демократична България обясниха, че не са очаквали така да протече срещата. Изясняване на отношенията ми се стори малко неудачно, при положение, че хората очакват да разговаряме за формирането на правителство. Президентът трябва да проведе още една последна консултация с представителите на Български възход. Според така очертания от президента сценарий, можем да очакваме, че ако не се състави редовен кабинет в рамките на този парламент, служебното правителство ще остане на власт поне до пролетта. Как другите партии в Народното събрание приеха политическите новини от деня, чуйте. Най-удачният вариант за България е да има редовно правителство, което да се заеме с всичко, което е необходимо за България през 2023-та, както за гражданите, така и за българската икономика, защото иначе продължаваме с изборния цикъл и неяснотата и непредвидимостта, особено когато до нас бушува война. Звучи ми наистина много трагично това, че ние се плашим да правим избори през зимата. В една нормална, в една работеща, в една просперираща държава не би имало никакво значение дали изборите ще бъдат на 10 януари, на 10 март или на 10 август. Вместо да гледаме сериала «Ужас и без край», по-добре да сложим ужасен край на това, което виждаме в момента. Правителство няма как да бъде създадено в този парламент. Президентът обвързва даването на третия мандат през януари, мисля, с дата за избори. Тоест той предопределя от сега, че няма да има правителство, което не е негова работа. Негова работа е да започва да връчва мандатите. Да започне с първия мандат и оттам нататък отговорността е на нас, на партиите. Това показва, че той по никакъв начин не желае да съдейства или изобщо не желае да има правителство. Очевидно е, че избори пред март са много по-добър вариант, отколкото избори през февруари или през януари. Ще коментираме възможни отношения по третия мандат, когато дойде времето, защото е много важно да видим какво първо, да видим какво случи с първия мандат, дали ще му вържи ГЕРБ да формира някаква коалиция на реванш още тогава. Да видим дали втория мандат ще може да се формира управление на реформите. От 1 януари Лукойл Нефтохим прехвърля дейността си изцяло в България. Това означава, че ще плаща всичките си данъци тук, а не в Швейцария или Холандия, както до момента. Всичко това стана ясно на брифинг в Министерския съвет. Какво показва сметката? Тази година в хазната на държавата ще влязат 100 милиона лева приходи от компанията. А през следващата 2023-та сумата може да стигне до 700 милиона. Още от Юлия Наева. Според транспортния министър, по-големите приходи, които чакаме от Лукойл Нефтохим след промяната, ще бъдат използвани за компенсиране на най-уязвимите групи в България. Това, което постигнахме днес, е една много важна стъпка напред. Смятаме, че това е справедливо, защото след като тази рафинерия в България, тя е един вид българска, работи в България, в нея работят 1300 човека, които са повечето от тях граждани и жители на Република България, е нормално и Лукойл, Нефтохим Бургас, да отчита своите приходи изцяло тук в България. Затова има вече взето решение от тяхна страна. Разбира се, то трябва да бъде формализирано. Според икономическия министър Никола Стоянов, днешното споразумение може да доведе до трайно разрешаване на проблемите с цените на горивата. Споразумението, което се постигна днес, отваря вратата в българския бюджет от една страна да влизат повече данъци, но на второ място отваря вратата и при стриктно спазване и прилагане на регламента за солидарните вноски, тъй по-известните като облагане на свръхпечалбите.
да може вече тяхната дейност да се облага и по този регламент. И съответно отново на база на регламента при спазването му тези средства да бъдат използвани и за компенсиране на определени групи и дейности в България. Според ръководството на Лукойл е необходимо да се промени бизнес схемата у нас и отчетоха, че освен повече пари в държавната хазна, това решение ще доведе и до разкриването на повече работни места. Необходимо е обаче да бъдат изпълнени няколко условия. За да може това да стане факт, е необходимо и макроикономическите условия да се запазят, каквито ги имаме днес. Второто необходимо условие – заводът да работи максимално натоварен. Конкретика за потребителите, как плащането на данъците в България и облагането на свръхпечалбите ще повлияят на цените на горивата, не беше дадена. За новините на Нова, Юлия Наева. На брифинга беше потвърдено и решението от стъпката от 25 стотинки на литър гориво да остане в сила до края на тази година. Новината за това съобщи транспортният министър Христо Алексиев още в събота в ефира на Нова. От 1 януари ще бъде предложена нова мярка за компенсиране заради високите цени на горивата. Отново добри новини за 12-годишният Сашко. Детето е изведено от реанимацията на Пирогов и вече е настанено в самостоятелна стая заедно с баща си. Предстои разпит на майката на Александър, която е в чужбина и не се е прибирала у нас. Ивомира Пехливанова продължава да следи този случай. За Сашко и в този момент се грижи и неговият баща, който е заедно с детето в болницата. По-рано през деня бащата на Сашко публикува няколко поста с актуална информация за детето, като например, че Александър вече се чувства много по-добре и че успява сам да си пуска музика и клипчета през интернет. Бащата пусна и първата снимка на детето, след като то беше намерено в събота. На посещение при малкият в болницата беше и неговата баба. Сега на Александър му предстоят и две експертизи, съдебно-медицинска и психиатрична, която да установи дали детето има някакви спомени и дали може да насочи разследващите към някоя от версиите, по които се работи. Днес бабата на Александър го посети в стаята му, за да го нахрани и да се увери, че той наистина е добре. Разказва, че още в събота приготвя любимата на внука си супа, убедена, че той ще бъде открит скоро. Съвпадение ли беше или не, важното е, че супата му я направих и той след 2 часа казаха, че са го намерили. Всеки час детето връща силите си, споделя баба му. Той вече почва да говори, казва тате, баба, казва супата, банан, баница, всичко почва да иска. Вече гледам, че е така по-жизнен и иска гъми. Да гледа на телефона, даже го взе в ръчичка, намери си го гъми. Не се е променил, всъщност само малко слабнал. Анна се надява внукът и да бъде изписан скоро. Вкъщи ще се чувства най-добре. Само разказвам, казвам, ще си редиш пак пъзели, ще си рисуваш, ще си играеш вкъщи. И той така, виждам, че гледа по-бодро. Ведро. От Пирогов също потвърдиха, че детето се възстановява бързо, но не дадоха отговор кога ще го изпишат. Няма някакви наранявания или увреди, които да са, имат пряка опасност за живота на детето или за неговото здраве. Сагата с детето приключи успешно. Разследването обаче продължава. Работи се по всички версии и няма доказателства, които да насочват към никоя от тях, обяви вътрешният министър. Той не изключи диагнозата на детето да е ключът към оцеляването му. Тази хиперактивност до голяма степен му е помогнала да оцелее в тези условия до момента, в който вече е загубило възможността да се движи толкова бързо и точно поради тази причина то е намерено тогава, когато вече силите са го напуснали. Сред основните версии остава и тази за отвличане. Логично е, че трябва да проверим и версията дали детето не е държано, да го кажа по този начин, някъде против волята му. Аз лично бих се притеснил и едва ли мога да преценя дали мога да оцелея 9 дена без храна, вода и без дрехи в планинска местност. За сега няма данни бащата да е давал откуп, заявиха от окръжната прокуратура в Перник. До седмица предстои назначаване на съдебно-медицинска експертиза на Александър, последвана и от психиатрична. В случай, че специалистите преценят, че е възможно Сашко да дава някакви сведения, ще потърсим възможности да получим такива детето. Предстои разпит на майката на момчето, която живее в Англия. В случай, че тя не се върне у нас, разпитът ще бъде воден от компетентен орган на държавата, в която се намира, поясниха още от прокуратурата. Очаква се резултатите от двете експертизи на детето да са готови до около 2 седмици. От тях трябва да стане ясно и дали дръскотините по тялото на момчето са причинени от друг човек.
Ивомира Пехливанова с новините от Пирогов. Насилие в детска градина в Свиленград. Директорката на детското заведение беше приета в болница с чупен таз след сблъсък с родител. Замесеният в случая баща пък твърди, че детето му е било удряно и му е поставена инжекция. Отрича да е проявявал физическа агресия. Димитър Иванов за този случай. Тригодишното дете на Красимир Вучков е в детска градина Радост от началото на учебната година. На 15 септември тогава аз го приех. Детето дойде с усмивка, нямаше нужда от някаква адаптация, защото веднага се включи в игри с деца, спокоен е, храни се добре, спи спокойно. В началото на месеца, според бащата, детето е бито. Черепа му от тази страна е по-издут. Виждате, детето разказа, че е било много силно ударено. Бащата подава жалби, но комисия констатира, че насилие над детето не е имало. Дни по-късно Красимир идва да търси обяснение от детското заведение за насилието и за поставяне на детето инжекция. Резултатът – директорката е в болница с чупен таз. Аз му обясних, че в детската градина ние нямаме право да извършваме такива манипулации. Могат да бъдат извършвани само от личния лекар. След което той стана и много силно ме удари от дясната страна между лицето и шията, при което аз паднах. Госпожа Харсева беше отвътре, бащата беше на вратата и като я удари, госпожа Харсева падна ето тук. Очилата й хръкнаха и за съжаление удара беше бил много тежък. Аз бях клекнал на нивото на детето си. Се опита да затвори вратата през крака ми. Дърпайки вратата обратно, виждаме, че тя полита и пада. Имам съмнение, че това нещо не е реално. Видях я станала. След случката детската градина е под ключ, а за да подкрепят колегите си, днес се събраха учители от всички учебни заведения в града. Ние сме в ступор, ние сме в постоянен стрес. Ние като звънеца на вратата, ние подскачаме, защото очакваме пак да е той. Не можем да работим така, защото ние спряхме да се усмихваме на децата. Пострадалата директорка е оперирана в Пирогов. По-рано днес я изписаха. Добре съм, в момента операцията е сполучлива, но просто много време ще ми трябва. На 43-годишния баща вече е повдигнато обвинение за причиняване на средна телесна повреда на длъжностно лице. Закона предвижда наказание и лишаване от свобода от 2 до 10 години. За новините на Ново от Свиленград, Димитър Иванов. И днес съдилища в страната решаваха дали да оставят в ареста задържаните в петък за разпространение на порнографски материали с деца. В Хасково магистратите пуснаха под гаранция от 7000 лева 44-годишен мъж. Във Варна прокуратурата поиска и получи постоянен арест за други двама от задържаните. Според събраните до момента доказателства, 48-годишен мъж и друг на 39 години са направили опит за изтриване и заличаване на посетени сайтове и изтеглени файлове. Установени са над 20 000 файла, включително такива с брутални сцени на сексуално насилие с деца. За да прецени тежестта на деянието, извършено от обвиняемия, и взе най-тежката мерка за отклонение за задържане под стража, която подлежи съответно на обжалване пред окръжния съд. Ние не сме на същото мнение, че тази тежест е достатъчно висока, че да бъде взета най-тежката мерка за отклонение за задържане под стража. Съществуват и други мерки на процесуална програма, които адекватно биха обсуждали целите на разследването. Затова ще обжалваме, вероятно, първоинстанционното управление. Двама украинци бяха задържани в Бургас. Срещу тях е повдигнато обвинение за обир на апартамент, при който са откраднати пари и бижута на стойност над 100 000 лева. Районната прокуратура поиска постоянният им арест, а двамата задържани заявиха, че са били бити. Започва проверка по случая. Двамата украинци са задържани в четвъртък за обир на стойност над 100 000 лева. По линия на международното сътрудничество е получена информация, че двамата имат богато криминално минало. Днес бяха доведени в съда. Твърдят, че са били бити. Мен 30 минути ме удряха с ток, биха ме, без адвокат. Да звънна не разрешаваха. Въобще без права, без преводач. Просто ни унищожаваха. Просто две денонощия ни унищожаваха. Но нищо не съм подписвал, защото съм невинен. Вижте ме, имам и следи от електрошока. Мен ме арестуваха пред детето ми. Биха ме с електрошок пред детето ми и пред жена ми. Съпругата на един от задържаните заяви, че са арестувани неправомерно и отрече да са намерили пари в дома им. Какви пари? Долари, евро. Не, нищо не са намерили. Той не е никакъв криминален тип, то нормален човек. Парите ли? Жена ми имаше магазин за бижута в Украина.
От мен нищо не взеха. Намериха 300 евро и 200 лева. Заради следите от насилие върху двамата украинци, районната прокуратура се самосезира и ще разпореди проверка в местата за лишаване от свобода. Единият украинец е със статут на бежанец, другият често минавал границата ни. За последно влязъл в България преди дни. Кражбата е извършена от частен имот, като общата стойност на отнетите вещи е на сумата около 100 000 лева. Касае се за парични суми на различни валути и златни накити. Полицията е претърсила три адреса в Бургаско. Открили приспособления за разбиване на брави и сейфове, както и много валута. Шперцове, отверки, пили, заготовки, картачи, общо на брой 135. 118 000 долара, около 40 000 евро, 20 000 лева. Съдът ги остави за постоянно в ареста. За новините на Нова, Цеца Алексова. Ново нападение срещу българския клуб в Охрид с нощи вечерта. Нова разполага с ексклузивни кадри от вандалския акт. На тях се вижда как трима мъже с маски и качулки хвърлят камъни по прозорците на сградата, а секунди по-късно бягат. Това е второ нападение срещу клуба на сдружение Цар Борис III. Малко след откриването табелата му беше разбита. Напрежението е заради имената на клубовете, които според македонските власти са спорни. Позиция дойде от българското външно министерство. В нея се казва, че това пречи на усилията за приятелство и сътрудничество между двете страни. За сега реакция от външното министерство на Северна Македония няма. Аз съм българин от Македония. Так се декларирам. Ние се знаеме кой сме и що сме. И има омраза кон, така, кон мене, лично, кога съм в Македония. Вланата на СДСМ очигледно е дека не се грижа нищо. И за ВМРДПМН тие ги организират сите напади кон бугарите во Македония. Значи тие се баш противниците во Македония. Това се случва, тъй като няма никаква справедливост. Имаше предишно нападение, нападателя дори няма повдигнато обвинение. Тоест, когато правораздавателната система в Северна Македония не работи по отношение на нападенията върху българи, ние можем да очакваме още нападения върху българи. България трябва да бъде приета в шенгенското пространство. Тя се е доказала като надежден и предвидим партньор. Това заяви председателят на Народното събрание Вежди Рашидов по време на срещата си с председателя на Европарламента Роберта Мецола в Страсбург. Той е призовал и страната ни да не бъде разделена от Румъния и Хърватия при гласуването на Шенген, каквито са плановете на Брюксел. Тя е решила всички възможни перипетии, прескочила, за да бъдат пречки към Шенген. И отдавна вече България е част от това семейство. И тя не заслужава по-дълго вече да седи настрани. По-скъпа ски ваканция у нас тази година. На прага на новия сезон хотелиерите в зимните курорти вдигат цените на нощувките. Концесионерите обмислят по-високи цени на лифткартите. Сметката в рубриката на твоя страна. По-малко от месец преди старта на ски сезона, ранните резервации в планинските курорти вече бележат ръст. За сега ранните записвания и резервации ни обнадеждават, че сезонът тази година ще бъде още по-добър. Очакваме около 10% увеличение на гостите. Още от лятото имаме запитвания. За новогодишните празници вече почти места няма. Търсенето е добро. Очакваме един доста силен сезон. Колкото по-близо е сезонът на ските, толкова по-трудна обаче става сметката, както в хотелите, така и на ски зоните. Колко повече ще плащаме за каране на ски тази зима, ще проверим в трите ни големи планински курорта. Първа спирка – Боровец. Най-голяма тежест имат енергоносителите. Тази година ще се съобразим с пазара и един престой ще се увеличи между 15 и 20%. Още по-мощно ръстът в цените на тока ще се усети на ски пистите. Ще направим максималното да поемем по-голямата част от това увеличение, за да можем съответно по-малък процент да рефлектира върху цените на лифткартите. Поскъпване на лифткартите ще има и в Банско. До 10 декември цените остават същите от миналата година, но след това ръстът е неизбежен, пресмята концесионерът на пистите. Сега не може да се издържи на този етап с тези цени. Няма как. Как да пестиш от сняг, как да предложиш писти, като пестиш
оръдия, от обработка. Хотелиерите в курорта също отчитат ръст в разходите, а с това и в офертите за сезона. Цените за Банско ще бъдат с едно 20 или 30% по-високи. Следваща спирка Пампорово. В курорта в сърцето на Родопите сметката и за хотелиери, и за концесионери също върви нагоре. В зависимост от категорията на хотелите и типа настаняване, нощувката на човек може да варира между 60 и буквално 300 лева. До 20 ноември цените на картите са на миналогодишната стойност, но окончателните цени за през сезона ще бъдат готови на малко по-късен етап. Докато хотелиери и концесионери правят финалните сметки преди началото на сезона, в трите курорта вече тече трескава подготовка. Нашите екипи почистват пистите. Всички лифтове минават профилактика, където има износени части, се подменят. Нашите проверки показват, че туристите ще пътуват безопасно. Отговаряме на всички европейски изисквания за сигурност на въжени линии. За новините на Нова, Георги Георгиев. Смъртоносно земетресение разтърси Индонезия. Загинали са над 160 души, ранените са стотици. Съобщава се за значителни разрушения. Болниците сигнализират за огромен брой пациенти с наранявания, с който не могат да се справят. Земетресението беше с магнитуд 5,6. Епицентърът му беше на по-малко от 100 км южно от столицата Джакарта. Това е гъсто населен район със сравнително ниско качество на строителството. Повечето загинали и ранени са станали жертва на рухнали жилищни сгради. Все още има райони, които не са евакуирани. Проблемът е, че пътя до тях е напълно блокиран от свлачище. Още не можем да ги достигнем. Това е друго предизвикателство пред спасително-издирвателните екипи. Освен сеизмично активен, районът южно от столицата е предразположен към свлачища. Това прави потенциалните вторични трусове още по-опасни. В столицата часове наред хората стояха по улиците, без да смеят да се върнат в сградите. Нормален работен ден беше. Подготвяхме доклади в офиса. Земетресението започна и беше толкова силно. Сякаш някой ме буташе, докато ходя. Болниците изнемогват заради големия брой пострадали. Само в първите няколко часа след най-силния трус имаше 700 души с различни наранявания. Медицинските заведения нямат такъв капацитет и помощ се оказваше на килими и постелки на улицата. Първоначалните оценки са, че повече от 2000 къщи са рухнали и над 5000 души са останали без дом. Повече от 10 експлозии бяха засечени в близост до ядрената електроцентрала в Запорожие. Обстрелът не е спирал от събота и опасността от инцидент е голяма. От ООН призоваха Русия и Украйна да прекратят огъня, който излага на риск 6 реактора. Двете страни отново се обвиниха взаимно за стрелбата по централата. От няколко месеца комплексът е окупиран от руски войски. Инспекцията на Международната агенция за атомна енергия докладва за бойна техника на руснаците в самите сгради с реакторите. Днес ООН каза, че обстрелът на централата е игра с огъня и отново има повредена инфраструктура и сгради в комплекса. Китай и Катар подписаха мега сделка за доставка на втечнен природен газ. Двете страни нарекоха споразумението най-големия единичен договор за покупка, подписван някога в историята на индустрията. Договорът е за 27 години. Суровината ще тръгва от Китай, от най-голямото находище на природен газ в света. То е споделено между Катар и Иран. В разработването му влагат пари най-големите енергийни компании от Съединените щати, Нидерландия, Италия и други страни. Космическият кораб Орион достигна Луната. Капсулата премина на едва 130 км над повърхността на спътника. Орион изпълнява полет от космическата програма на НАСА Артемида. Целта на програмата е човешки крак отново да стъпи на Луната и това е първата голяма стъпка към тази цел. След като премина ниско над повърхността, Орион влезе в орбитата на Луната. Докато апаратът заемаше позиция, връзката с него очаквано беше загубена за 15 минути, след което се възстанови. Тази мисия на Орион е изпитателна и на борда няма хора. Очаква се тя да завърши след 3 седмици. Това беше по-важното до този час. Останете със спортните новини и прогнозата за времето. Спокойна вечер!